След 2 минути пак е в друга игра. Марто шампионът с лошия късмет удря сляпо, но не пада, не. А Даша тича все едно е звезда. Вика, аз водя и тръгва в боя. Аз водя и тръгвам, ела, ела сега. Аз водя и тръгвам, после става игра. Аз водя и тръгвам, една цел ми държи. Аз водя и тръгвам и врагът ни лети. Ние след него с надежда в очи. Той пръв пада, после пак ни учи. Слави влиза в зоната сам, все едно е сам, а зад него е храм. 10 души чакат ни там. Лихов пробва вече с чудатия план. Чепа се върти, все едно е налет. Цели се бавно, а врагът е напред. Аз водя и тръгвам, ела, ела сега. Аз водя и тръгвам, после става игра. Аз водя и тръгвам, една цел ми държи. Аз водя и тръгвам и врагът ни лети. Няма да спираме, знам. Който е паднал, пак става. Сашко далече, но пак е в час. А победата чака точно нас.